Здравейте, геймери и геймърки, и добре дошли обратно в Оками. Миналия път най-накрая дойдохме в северна Япония, в Камуи. Разцъфнахме едно от дървета на Сакуя, там горе може да видите розовите листенца. Днес ще трябва да изчистим зоната, да видим какво става вътре в нея. Какви неща ще може да намерим, какви събития, какви животинчета за хранене. И така. Нека започнем от тук. Я предполагам, че тези ще ядат билки, да. Така. За първи път мисля, че храним овце. Каменния път тук беше стрелеца, който стреляше по камъка, който беше на мястото на дървото. Едем насам какво имаме. Някакъв малък проход с лисици. Окей. Плавам, че едат месо. Точно така. Оп, тук имаме куче. Я. Това са познати хора. Да видим какво става. Кеме е замръзнал ковчеже. А, то направо се отвори. Добре. Оп, тук имаме и птици. Как се казаха, жерави точно така. Много стъклени неща имат, много порцеланови неща. Ем, предполагаме, че ти ядат семена, не. Окей, значи риба най-вероятно. Точно така. Така. Окей, нека говорим тук. Най-вероятно ще ловим риба. Така както и гледам. Окей, той е на пътешествие из цяла Япония, за да стане истински мъж като Сусано. И наистина говори с по-пораснал тон, така се каже. Отколкото преди, когато го срещнахме, когато просто ревеше за кучето си. Нека първо да говорим с кучето, преди да говорим обратно с Кокари. Добре. Окей,
Окей. Нека да ловим риба. На нормалното. Полфиш, мисля, че сме хващали вече. Окей, значи колкото повече ловим, толкова по-големи ще стават рибите. Едно от нещата, които трябва да се направят, доколкото знам за 100% завършване на играта, е да се хванат всички риби. Поне от една от вид. Скалоп, това не сме го хващали. И естествено различни риби се хващат от различни места. Когато ловихме заедно с него в Агата Форест, в столицата Монаха ловеше. Сега тук. Така, да се пробваме още около 5-6 пъти. И тогава дори ще отворя списъка да видим кои риби сме хванали и кои не сме. Това 100% не сме го хващали. Squid. Все още не са станали трудни. Не знам дали някога ще станат. Тъй като доколко знам, в момента нямаме някакъв квест или нещо да фанем някаква легендарна голяма риба. Но кой знае. Тук всичко е голямо. И това е нещо ново също мисля. Оп, да, иска няколко удара. Много смени посоката там. Ще се дали има възможност да я изпуснем. Два пъти. Да видим какво е това. Yellow Tail. Окей, нека пробваме още три пъти да речем. Окей, това е нещо по-трудно. Сигурно ще иска и няколко удара. Айде. Yeah.
Няааа. Сега ме няма посоката си ли? Да. Да, но иска още един удар само. Ще иска три удара лошо. Добре, успяхме. Орфиш. Окей, един път още. Един път още, че тази ме измори. Хванахме малко иска голямата, но... А тази ще е лесна. Кай, имаме сумата риба за продаване сега. Може би още трябва да ловим с него, да хванем още по-голяма. Но ще видим, за сега искам да проверя какво сме хванали. Фиштолм. Така, виждате тук, че имаме празни. Да, това е мидата. Сквида, опа. Кейлтейл. И орфиш е последната общо взето. Но да, имаме още, които не сме ги открили. Те са три страници. Може би трябва да се върнем и по-назаре. Да ловим в по-задни зони. Ще видим. За сега това. Да видим какво става. Ето тук в тази къщичка. Тук гледам, че има ковчеже. С треби, окей. Така, просто заступим абсолютно всичко тук. Така, просто проверявам. И не им това какво е. Но това е доджо. Я да видим дали имаме нови техники за учене. И я да видим Hardhead. Добре,
О, това сигурно ще е за тези камъни, които така и не можехме да ги трушим. Got technique. Counter dodge. Mastered Fleetfoot. Снимо додж. Това е интересно, нов додж, въпреки че флитфутът почти не го използвам. Но ще видим какво става тук. Holy Eagle. Вълна от Damage Enemies. Какво беше Holy Eagle? Ще скам не помня. Four Shears. Fourth Hit, Powerful Combo. Така. Да, това е за глейвовете. Още един удар за глейва, това е много добре. И още си мисля за това горното просто. Wailing Mirror. Equip Reflector с Main and Sub Weapons to increase Attack Power. Аха, ако имаме два рефлектора, повече Attack Power. Beat String. Equip Rosary с Main Sub Weapons to increase Attack Power. Също нещо обаче за Rosary. Sword Dance. Glaives increase attack power. Okay, това е Golden Fury и Brown Rage. Това са за Demon Fangue общо взето. Техники, които ще ги научим по някое време, но сега имаме да учим други неща. От тук почваме от Hard Hand. Да видим дали ще имаме достатъчно пари. Така, това сме го виждали. Така че ако мога, ще го пропусна, но... Така, разбрахме. Така, техник скрол. Така. Това ли беше? Няма да ни даде камък да ударим. Но все още не може да трушиме тези. Само големи камъни. Добре. Следваща техника. Counter dodge, да видим това. Не знам дали ще можем да го тренираме това тук. Carefully press R2. Dodge enemy incoming attacks. Momentum will also allow you to strike back your fall. Това ми звучи адски добре, това ми звучи като пър рани. Няма да трябва да го обяснява. Окей,
Окей. Готикни каунтер додж. Аха. Окей, вече когато се въртим, реално удряме с меча. Готино. Окей, вече това наистина е доста полезно умение. Интересно ми е колко демидж прави. Обзвете ставаме адски много... акробатични, така да се каже, много подвижни. И по-голямо комбо, 90-ред, явно не може да се прави. Добре. Харесва ми това. Надявам се да има възможност да го пробваме. Следващо нещо. Holy Falcon е това, което не мога да се сетя какво е. Holy Eagle Maneuvers. Now Damage Enemies. Какво е Holy Eagle? Има ли го някъде тук? Again the air to jump a second time. Аха, втория скок. Ярвим. Как ще стане това? Какво ще ни обясни? Roll version of Holy Eagle. Jump higher, така. Causes attack power to accumulate. Changes the jump into an aggressive and powerful attack. Така, разбрахме. Вземе си скрола. Окей, значи, общо взето, ако има някой във въздуха, с втория скок просто ще го ударим. Просто без да не се налага да удряме във въздуха, а просто с втория скок. Значи ще има няколко удара така. И после ще можем да го свалим на земята. Добре. Най-вероятно ще е полезно. Така, сега мисля, че останаха нормалните апгрейди. Общо взето. Така, Glaive Technique for Shears, да. For Shears. На нас доста не трябва, защото използваме главно Glaive. Така, да видим как ще изглежда Glaive комбото с допълнителен удар. Така. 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 Дева се игра. Attacks become possible with this technique, окей? Okay?
Разбрахме, дай се не скрола. И не дай някакво енеми да тренираме. Сега. Ах, окей. Уоу. Окей, комбото ни даде около 14 удара. Е невероятно. Но днес на трябва копшоп, за трябва да се спами, не можем да си таймваме ударите. Не можем да чакаме първия удар да свърши и след това да направим втория. Обзвет не може да правим ето това. Ето още от началото ударите горе се зачертават, трябва да го спамим. На 15 удара комбо. Искам само да направя засилена атака. Вау. Окей, може да се почне с засилена атака и да се направи комбото. Добре. Така мисля да взема Sword Dance и другите две ще ги взема, когато свърши епизода, просто не е нужно да губим времето с тях. Просто ще взема това, което ползваме в момента. Тоест дори в момента няма да го ползваме, тъй като второто ни оръжие е рефлектор. Но честно казвам, може и да еквипнем и може да еквипнем и Глейв като второ оръжие. Просто за повече демидж. Тъй като така и без това не ползваме блокирането и парирането, кой знае колко много. Bolt Glaives. Добре. Разбрахме. Още ни даде дъми да тренираме. Окей. Тогава ще трябва тук да си сменим оръжията. Е така. Ой, виждате в момента Глейва свети. Супер. Окей, окей. О, това ли беше? Дори не трябваше да правя комбо просто. Ще да квипна втори Глейв направо, да. Добре. Дари ни предмет. Волейбол не имам. Добре. И когато имаме еквипнат глейв на като второ оръжие, естествено нямаме блокиране, но имаме допълнителна атака. Вау, и може да се засилва явно. Вау, окей. Okay. Изглежда супер яко, честно казвам. Да. И има две фази на засилване. Супер. Добре. Мисля, че всеки различен глейв може да има различни атаки. Между другото, помня, че първия глейв, честно казано, правише атака напред. Я да видим дали е така. Или дали е същото. Да.
Значи всеки различен глейф има различна атака, това е готино. Окей. Okay. Колко глейва имаме, искам да видя атаките на всички. Добре, ще еквипнем това като втори глейв, да имам неговата допълнителна атака. Окей, това е същото като първия. Добре. И нека еквипнем това. Атаката му изглеждаше по-готино според мен. Да, е това нещо. Може би ги вдига във въздуха, не знам. Честно казвам, сега ми стана интересно другите оръжия. Дали ще имат допълнителни атаки така. Така че... Нека видим с рефлекторите. Въпреки че рефлекторите са щитове, може би просто ще имат по-голям демидж. Все пак, нека да проверим. Бийца атаката, допълнителната атака е реално рейндж атака. Така че там може да има нещо. Така. Окей, разбрахме. Сви така. И така. Окей, мисля, че и те светят. Добре. Сега имам допълнителните неща. Предполагам, че ще ни даде предмет, както при глейва. Да. Да, все още се е щит. Добре. Я да сменим, да сложим това на второ оръжие, да видим. Не ли има разлика? Не. Папа, не тук. Сложим това за второ оръжие. Окей, глейвовете явно. Не глейвовете, а рефлекторите явно нямат значение. Но и без това сме почнали, нека да проверим бийца. Пише нищо допълнително, но все пак да видим. Нямаме и кой знае колко много бийц оръжия, така че предполагам, че следва да намерим бийц най-вероятно. Така да видим. Ще скам изглеждаме готино. Всъщност мисля, че единствено бийц, когато носим като допълнително оръжие, се личи. Имаме промяна реално на модела.
Уоу. Значи на 60 удара свършва комбото. Окей, не знам дали не можем безкрайно да стреляме така. Окей, мисля, че можем да стреляме безкрайно така, което е невероятно. Имаме безкрайна рейндж атака. Окей, нека да сменим тези. Ето така да видим. Окей, това стреля веднъж. Да, това стреля веднъж. О, не. Това стреля много, но просто в различни посоки се разпръсква. Окей, това е готино. И я да видим какво беше най-първото. Окей, отново е като третото, но е станало безкрайно, защото помня, че в началото на играта реално убийцовете свършваха, не можехме да стреляме безкрайно. Но да, това е доста готино, честно казвам. Окей, нека се върнем на новите си оръжия тук. И да видим какво остана да вземем. И дали ще имаме достатъчно пари, че да го вземем. Golden Fury, имаме 700 000, то струва 100 000, добре. Нека да го видим най-накрая. Golden Fury. Кай да видим какво ще обяснят. Престъркалото Insult the Enemy. Окей, от дропа Demon Funk. Окей, дори ще ни даде енеми къде да тренираме. Окей. Да. Тотално сме се, че това ще значи. Значи може да дойдем на енемито и да го... Интересно, че се брои като удар. И това ще дропне Demon Funk долу, добре. Така. Интересно, че Аматерасо е женска, а си върши работата като, като мъжки вълк. Добре. Така. Така, тъй като Golden Fury е това, което е, представите ли си какво ще е Brown Rage? И тези неща можехме още от началото на играта да ги вземем, поне Golden Fury-то. Brown Rage, If you've mastered Golden Fury. Окей, значи предполагам, че ще трябва да използваме Golden Fury, за да се отключи Brown Rage, окей. Така... Прекарахме адски много време там. И я да видим сега. Използваме новите си неща. Да, наистина това го дига във въздуха. Така. Така.
Я мисля, че тези бяха Гейл Сторм? Не. Ау. О, да. А, не го учихме. Айде. Добре, учихме го. Ето го имам фанга. Това дали се брили за мастърване на техниката? Лошо, че не може да се мърдаме. Да пробваме отново. Не. Значи не е това. Да, единственото лошо на втората атака на Глейва е, че не може да се движим докато се чарджват. Докато се чарджва втория Глейв. Докато ако чарджваме първия Глейв, няма проблеми да се движим. Така, искам просто да проверя дали след като сме го ползвали. Не. Значи предполагам, че евентуално трябва да вземем някаква бройка Demon Fang-ове и тогава ще се отключи. Може би. Не съм сигурен. Добре, картата не изглежда кой знае колко голяма. Оп, тук става нещо обаче. Окей. Ще се бием срещу Игло. Нека да го изгорим, тъй като е направен от лед. Насилихме ли го изобщо? Но мисля, че трябва да бием това, което излиза от него. Или наистина може да трябва да го стопим? Явно трябва да стопим реално иглото, за да излезе това, което е вътре. Ето така. Ето излезна. Добре. И какво да направим? Не знам, нека да пробваме с огън. Да. И там е човек. Има свитък. Оп, ето ги димам фанговете. Я да имам, значи може би с бомба. Не падна върху нея. Добре. Оп, тук има и мечка, но първо да се пробваме. Да струшим това. Що не можем? Мислях, че имаме техниката. Интересно.
И нека храним тази мечка. И с риба. Да. Така, и тук що отключихме achievement за всички животинки. Къде бяха животинките? Animal Tome. Да. Мечка. Жераф. И овца. Абсолютно всички останали. Ги имаме. Те са само две страници. Добре. Нахранили сме по едно... поне по едно нещо от всеки вид. Искам обаче да видя moves list. Counter dodge, ding jump, holy go. Hard hit. Предполагам, че това е Brown Fury тук. Hard hit, искам да видя. Така. Така. Окей, просто натискаме квадрат. И ще. Ярим. Ако намерим чака по-малък камък, но... Тотално просто си удряме главата тук. Не знам. Може би е тези? Не. Нямам идея. Това мисля, че е замръзнало тук, да. И е хлъзгаво. Така, тук има и мечки за хранене още. Общо взето вече не е нужда да ги храним след като сме събрали всички, но все пак дават прейс, което за нас това е експириенс общо взето. Така, тук битката ще е интересна, тъй като е на лед. И той ще стреля с базуката си. Ние ще го експлодираме. Окей. Мисля, че и ние го ударихме обаче. Така. 3D имам фанга. Така, и нека видим какво има е тук. Окей, не знам дали ще е бос или просто така пещеричка с животни за хранене, но нека проверим. Да, пещеричка. Но няма животинки за хранене, така като гледам. Има блокхед. Интересно ми е какво пази блокхед тук. Още неща за разцъфване, мисля, че няма, само за копаене. Да, предполагам, че след това 100% ще можем да вдигнем нещо. Най-вероятно лайф.
който е пази ето това нещо. Което не можем да го прочетем в момента. So that all shall pass. Wait, make that none shall pass. White demon of death. Blockhead Grande, strongest of our clan, so... Та значи, предполагам, че той ще е най-трудния. Което не е много хубаво, защото общо взето нямам голям късмет с тези. Добре. Много бяха. 1, 2, 3, 4. 5, 6. 7, 8. Нещо такова. Не, добре. И отново. Нямам идея. 4, 5, 6, 7, 8. Не, абсурд. Поне общо взето атаката му е много лесна за дължване. Така, имаше тук. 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 Тук въгъла. Нещо такова, нямам идея. 3 и 3. Те станаха повече отколкото трябва. Добре. Наистина най-трудният трябва да запомним 8 места. Окей, така. Тук. Тук. Така, така, така. Това са 5. Тук имаше 6. 7. Някъде тук беше другото. Близо бяха, айде! Това също според мен е лошото на ето този, че трябва почти с точност да учиш нещата. Не може да са близо. Така, тук имаше... Обзвете, не ги запомних този път. Това са 4, 5, 6, не знам, 7, 8. Ми нещо такова, но не е точно. Така. 2, 2. Така, 4. Така, тук. Тук. Тук, тук, тук. Тук имаше 2. Може би тук горе? Не, долу е било. Добре.
Окей. Значи. Тук имаме квадратче. Така продължават насам. Това са 6 и мисля, че тук долу още 2. Окей, мисля, че това трябваше да се брои. Бяха много близо. В смисъл, просто в този път ги улучихме къде са точките. Улучихме как са подредени. Просто трябва да са на абсолютно точното място. Сега тук отново не ги запомних много. Бяха нещо такова. Я имам тук имаме 5, 6, 7. Знам, ще сложим е тук. Нагоре долу така са били, но не точно. И мисля, че това направи обзето черта отгоре. Имаше квадрат, че мисля. Не, не е било черта. Добре. Окей. Окей, не можах да ги запомня в този случай. Знаемаше тук, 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 тук долу. Така, няма да видим, дай нещо лесно. О, мале мило, това не е лесно. Окей, имахме тук горе и тук почти всичко беше в точки. Имахме тук, тук. Така. Това са 4, мисля, че имахме тук 5 и насам 2. Окей, била е посредата тази. Това е малко трудничко, отново не ги запомних всичките, не знам. А трябва някой да си чертае на монитора. Просто мисля, че по средата имаше, може би тук някъде. Не знам, ето така. Не. Окей, имахме в 4-те ъгъла. Тук имахме също средата. Значи и тук. И тук нещо такова. Еми 5-3-8. Не, не е точно така. Запомних много-много. Знаете ли, сега след малко ще направим... Ще направим един номер, честно казано. Окей, знаете ли какво ще направим? Ще си взема телефона и ще направим клипче. И после просто ще го гледаме. Така. Така. Пускам
клипчето и просто ще давам пауза. А то е пуснато вече. Добре. Удряме тогава. Така. А! Добре, трябва да държим копчето. И ще направим ново клипче тогава. Така. Идваме. Така. Сега. Нека идем да гледаме клипчето. Да видим къде. Къде са местата? Искам да дам пауза обаче. Така. Първа точка тук. Така. Така, след това имаме две точки. Тук. И тук. Тук и тук. Така. Тук. И тук. Това ли беше? Не може да е това. И нека върнем в началото, може да съм изпуснал няколко точки. Са 2, 4, 6, 7. Първа точка съм изпуснал най-вероятно. Я видим къде е. Не, това са. А. То ми се струва невероятно. Това я видим още веднъж. Аха, добре, изпуснали сме една. Ето тук. Така. Окей, това е невероятно. Бяха точни. Окей, не го приемам това. Не се приема. Дори с читване не можем да го направим. Ще снимаме още едно клипче, не ме интересува. Така. Така, нека видим сега. Окей, първите три точки са тук, тук, тук. Така, след това, тук. Може би подредбата е важна, трябва да ги удряме след него. Тук. Тук. И тук долу. Така, станаха ли 8? Мисля, че станаха 8. Да, това е. И да видим сега. Глупости! Пълни глупости! Пълни глупости просто. Окей, ще го пробваме още веднъж това с телефона и ако не стане, просто ще го оставим този тип тук. Така. Готови? И даваме.
Така. Така, първите точки. Тук. Питам се да съм максимално точен. След това тук. Така. Тук. Тук. Така, малко настрани от окото. Така. След това ето тук. Точно до окото. Ето тук някъде. И после тук долу. Така, да видим. Най-накрая. Не знам, според мен тази мини игра не е хубава. В смисъл, прекалено прецизен трябва да е този, който слага точките. Прекалено. И също предполагам, че трябва да ги правим в реда, в който святкат. Не може да ги правим просто както сме си запомнили. Окей, 50 прейс. Шескал, не знам дали се заслужаваше. Добре. Неща за продаване. Окей, Gold Dust, това е хубаво. И да, предполага, че тук ще има стрейбит. Добре, поне успяхме да го победим. Също така имам чувство, че този епизод стана супер дълъг. Нямам идея кога почнахме. Да, светъците се връщат, така че няма смисъл да ги бием. Окей, започнем сме да трошим тези камъни. Окей, обаче този не можем. Може би зависи, не знам, трябва да удряме и... И да презаредим зоната, за да се сети, че сме тренирали. Не знам. Окей, това е продавач тук. Така, да купим точно, не съм сигурен дали ще купим, зависи какво продаваш. А често казвам, ще купим храна просто, за да си я запълним. Така, 13, 12, 10, 7. Да, по 10 от всичко. И ще проведем много неща. Често казвам, ще проведем мърмейд коиновете. Не ни трябват. Оп, храната няма да я продаваме. Тези неща да се стоят. От тук ще проведем всичко. Оп, 30 000. И имаме и доста риби.
Не беше ли тази, която я държахме? Да. Искам, вече не знам защо я държим. Като свишор фиша, ето тази е последната и струва най-много. Въпреки че тези не можем да държим повече от тях. Инвенторията, те са едно от едно, това е едно от 991, са специални. Което е интересно. Добре. Ще продължаваме да си ги държим. Така... И нямаме кой знае колко от картата. Ето там има един Demon Gate, но... Мисля да се върна при Save Point-а. Ето това го струшихме отново. Но това не можем... Не знам какво определя какви камъни може да трошим. Но да, мисля да се върна при Save Point-а. И да сейфам. Съжалявам, дами и господа, че този епизод тръгна много бавно, просто с много ловене на риба. И после с блокхед, но така е, когато минаваме през дадена зона да я почистим. Следващия път ще продължим останалото почистване на зоната. Но до тогава, останете с нас!